Много-много отдавна, когато пирамидите били още млади, двама нещастника играли на могъща и страховита игра. Постепенно тази черна магическа игра прераснала във война, която заплашвала да унищожи целия свят. Но се появил един смел и могъщ педерас, който заключил магията в няколко хилядолетни елемента. 5000 години по-късно едно момче на име Закония открило тайната на хилядолетния пъзъл и в него се отключили древните магически енергии. Съдбата го избрала да защити света от връщането на черната магическа игра, подобно на смелия фараон преди 5000 години. А Сетопанчо, долу има Сетопанчо! Сетопанчо се призрака на дуял. Сас пача! Приемам. И така, уважаеми зрители, започва български Югио. Аз съм Ями Панчо, той е Сетопанчо. Имам някакво. Кой това? Кой това пръщи? Спря ти таймера. Кво стана? Що спря таймера? Това твое, а не е мое. Аз не съм наред. Да. Изкарвам ти... Няма кой да ти иска. Коруп... Не, това шах ли играе, за кой има време отгоре? Илюстратор Димитър Бербатов. Димитър Бочков. Добре. Дай да го видам. Тук пиши кой е правил картата, между другото. А, изтеглих карта. Изкарвам ти корупция. Корупция първи левел. Какво прави, не знам. Се свърши хода, това беше хода, бе. Ефектен хода. Кой изкара ти? Откъде ли да знам, бе? Кой изкара? Спирам таймера. О, сега какво да правя, Няма мана. Апа. Айде, корупция е първи левел. Опа! Сега ти еба майката. Айде, зомби карта. Бъде таки ти скарва Infected Survivor. Айде, свършвай си хода, защото почвам те. Няма така да говориш. Тегля едно мана, една карта. И в същото време ти играя с... Гулче, мъртвец. След което тебе по точките. Цепя по точките, моето момче, ли кота прави? Не. Ай, цепи по точките ли? Клит! Заболям. I end my turn. I end my turn. И изкарвам Rotting Remains, създаден от Рамзес Милен. Са, Марията ли може? Да. И атакувам по точките. Това така карта, що спива? Ще, ти ми приспал карта, е букук. Ето ще да я мачкам. Мачкането. Пръц. Изкарам още един такъв буклук. Една серия съм? Мога. Сас пача! Правил съм го скоро. Покажи се, какво правя. Какво правиш? И се. Ох, ще ма заболи. А, избрана е тъпата. Не, аз друга не можех. Оп, изкарам по... О, че зомби, бе? Е, бандита киддек. Тук е такива ефекти, аз не знам какво правят. О, хидра! Хидра! Мачка! Но, така е най-мъжа, какво справя? Не знам, който ти имаш в тестето, аз нямах избор. Виж сега какво прави, виж какво прави, виж какво тази прави. Виждаш ли какво тази прави, бе? А, блокирва! Ми как? И сега гледай кефа да ти убият чудовищата, да ти умрат чудовищата, дано. А, ти ще умрат. Е. Сито Панчо е един мадята. Виж сега какво прави, и сега... Какво направи? Си взех къде? Си взех си всичко и демич и всичко ми падна. Добре, много хубава карта. Може да го оплю? Не знам. Не да свърша хода, не мога да свърша хода. Всичко свърша, аз ще падна, бе да съм, не мога да свърша хода. Не, това е за шампионче. Не, не мога да свърша хода. Не, ще побеждава. Ще имаш 17 живота, бе. Биш на 8, бе. 8, бе, няма 18. При мен имаш 17, пише. Защо? Чакай, какво става да ти живот? Атачна. Това му опора, да атачвам. Това ти шляпна някаква... Ах, какво стана? Спечелих. Това беше. И така, уважаеми зрители, побеждавам Петрохан в този успорван сблъсък. Успорван. One more match? Еми. Айде, играем one more match.
Така, добър вечер в матч. Тихо бе, прави интро бе, буклюк. Добър вечер във втория матч между Ями Панчо и Сето Панчо. Легендата продължава. Как да шляп на то? А минус 2, минус 5. Минус 6. Това да завършиш на минус 8. Victory for the Horde! Рип! Шпрем ли ремеч? Прем. Опа! Оу! Закония поредна победа! Оп, какво стана, мърже? Хареса ли ти? Да, има едно меч. Искаш още? Ти май нещо си мазохист. Да, близко съм до победата. Айди, почнаха са пак простите тия. Тук не можеш да играеш, ма толкова са кратко при някакво. Ай, той ми са ти рад тия, толкова са нуп. Кажи ми, кой имаш този живот? Нищо имаш ли този живот и да става? Аз човек, кой имам този живот? Ти едно нещо да имаш, аз ще го взема. Ти буквално нищо не ставаш този живот. Веднъж да изкараш късмет този живот. Когато ние сме на едни същи точки, разбираш ли, какъв късмет съм изкарал? Аз нямам карти. Аз имам, виж кога, аз имам една карта. Айде, дигам живота. Никога. Фак. Айде, мърш. Това беше. Това беше много хубава карта. Аз няма клика, айде какво стане. Айде, няма клик на мърш, няма айде какво правим. 16 минути. Той ще спре нето, да знаеш. Ще се фърли от моста и... Ще се фърли. Това е моя реплика. Не се фърлят моста, махи атаката. Никога. Ще се фърлят, ти казвам, махи атаката. Удря малко ти F4. Айде. Нади. Казали сме? Фърлих се от моста, загубих. А, взех ковчег обаче, леви ап 1000 голд. Откраднах ли парите, откраднах баните кит. Така, довиждане. Това беше от нас, от тая българска Yu-Gi-Oh игра. Не очаквайте повече клипове от нея. Аз казвам, не мерси на тия работи. Така, виждане, уважаеми зрители, ще видим друг път. Ай, чао. Чао, спа, чао!